Здравейте, добре, аз съм Егосфорд и днес играем Minecraft Pocket Edition оцеляване number 1. Значи, един от моите абонати беше с нетърпение очаквал да направя това велико събитие и днес намерих време кога да го направя. Те толкова сме приказали, има 15 минутен клип да снимаме, тъй че не мога да спълна в този тъп храст. Сега събираме дърво. Черно събираме, защото няма друго наоколо. Добре. Събрахме 7 купчета. Сега се огледаме за село. Моят приятел Иван... Не, чакай. Митко, моят приятел, с който снимахме чаленджа в канала на Supervig с паста за зъби. Бяхме така до... What the fuck? Добре. И той ми каза за един сид, който ще да ме спамна до село. Написал го, сам да скитаме. Какво дърво е това? Всяко дърво е хубаво. Тук. Упс, съжалявам за дървото, без искам да бъде. Понякога мразя да се събирам ресурсите и... Ти ли беше? Казвай вино, казвай, ти ли щупи дървото? Кажи ми вино, ти ли беше? Ти ли за дървото? Казвай вино, къде тръгна? Откъде ще накажа? Със смърт. Смърт за кравата! Как ме досна. Добре хора, аз предавам да тръгнем нататък. И ще напуснем това прекрасно езерце. И ще тръгнем на къде си. Да, сега знам какво си казвате си, но знам какво си казвате, защото не се направя дъски за крафтинг тейбъл. Първо да намерим село и да видим какво ще правим. И кучета. По-скоро вълци. Бърках. Не, никой кучета ма подгониха. Добре, ще изхъбим от черното дърво. И с него ще направим супер много пръчки. Така, сега ще направим кирка. И с тази кирка сега ще копаем за камък.
Това ще бъде събирането. 23 камък. Сега правим една печка. Брадва, меч, кирка и лопата. Тук една дървена залодка, за всеки случай. Ако трябва да правим лодка, естествено. Мисля, че сме готови, хора. Тук на мястото на дървената слагаме каменната. Тук на мястото на пръчките слагаме меча. Тук на мястото на дърта слагаме това. А тук слагаме лопатата. Така. Това си гледа работата. Вземе крафтинг тейбъл с нас. И потегляме... Накъде потеглим, хора? Аз предавам на там. Там, където соча, в момента с кръгчето. Там има бамбук. Има да го взема. Има овце. Yes. Овце, мили мои, елате при мен. Та да ви изколя за XP, за вълна. Умри. Сега твоят. Умри. Чувам някъде другаде ма има. Ня. Чуя защо? Хънгъра ми намаля. Лошо, хора. Ще хапнем нещо, като ми намалят 4 бутчета, хапваме. Не, тук има чикен. Dead. Взех ли пилето? Не. Тата пък кошка, я помислих за крипър. Ама то още няма спалнати. И леко се стреснах. Време е за малко мълчание. Да си помислим за... Как е починал Васил Левски. Почваме. А през това време вие се наслаждавайте на нещо, което би ме убило или нещо, което аз ще убия. Здравей. И чао. Прасе! Умра в гроб. Гъби. Зайчета! Give me. Come here. Where are you? Ето те. Къде? Гъби. Дай ги. Къде са зайците? Искам да гушна едно.
Добре, хора, липсва ми едно сърце, защото се фърлих много яко. Хънгъра ми е намалял. О-о. Бързо. Крафтинг тейбъл. Легло. Добре, наспахме се. Сега слагаме 2 пилета. Не 2 пилета. Слагаме такива. И слагаме и тази пакирка. И чакам да се изпекат. Хайде, трябва съм. Тъпча. Малко тъп начин хабазало, ама какво да направя? Якото е, че вече че когато вадиш нещо, то излиза отдолу под ръката си, едно си бъркаш в инвентара, което е хубаво. И така. Хора, не знам какво ще да правим, се не търсим село. Това целя няма да свърши така. Тъй, че да продължим още малко и после сме да ми свърши епизода. Защото без това близо е вече 12 минути и 44 секунди. Трябва да нападна. Чорт! Ау! Nom. Yes, regeneration. Dead. Добре, къде? Трябва да има вилич. Отсякане дървета. Yes! Добре, от коя страна са отсякане? Добре. Мисля, че натам трябва да е, доколкото съм специален. Доколкото един мой приятел ми каза, Митко ли беше, кой беше, когато, например, някое дърво е отсечено, ето така, трябва да и като гледа натам, аз трябва да тръгна натам. Дано да не ме е излагало. И така, сега. Да продължим. Аз не мога да спидвам. Добре, хора, смятам тук да приключим този клип. Ако видеото ви хареса, дайте един палец нагоре, абонирайте се за мен, за SuperVic, за Genesis Gaming. Също не забравяйте да пишете под коментарите да правя ли още оцеляване, защото не знам дали някой от вас ще се съгласят, а други може да се съгласят. Добре. Ако видеото ви хареса, повтарям, лайкнете го и се абонирайте за мен, Genesis Gaming и SuperVic. До скоро!